Видели на Вибо на YouTube. Аз съм Лу и в този клип ще играем Hero Zero. Значи вече съм на 63-то ниво и минах току-що една мисия, какво се потулва. Значи започнаха пак от начало, но вече са на ниво 125-то, много големи нива. Имам 20 000 и 14 понички. Събирам понички за мой помощник, който го намерих в шопа. Значи купих си тези понички за 2,40. Ето тук, значи 12 понички. Значи аз имах 2 понички, а другите ги закупих от тук. Значи тиот е тук. Момент. И цъкате плати с телефон. Цъкате тук. И уважаеми играчи, така четете, тук са инструкциите. Влизате на този номер, въвеждате този код. Там ще чуете едно за потвърждение и натискате там на необходимото бутонче или копче. Не знам как да го кажа. И така си купувате 12 понички. Или ако искате повече, може да пратите SMS. Или да платите с PayPal. Или ето SMS-а. Пращате SMS 6, изпратете мата това, тук ви дава всеки такива. Тук, трябва на аккаунта. Понички, 12 дата, абонаменти. Така, общо взето това е. А други са Moneybooks. 9,19 лева, 170 понички, използван, както виждате. И така. Това е. Реших да поснимам. Обаждане на старши инспектор Yes и мисия, която може да ми даде предмет за топ не. Значи ще паузирам докато това свърши. Ето това. И ще започнем мисията, която мисля, че ще ми даде още един помощник. Знам, че аз ще си купя, но може да ми даде и допълнителен помощник, но както видях, мисля, че няма да ми даде и така. Връщам се след паузата. И върнах се, за да ви кажа едно съобщение. Чудите защо сме 12 онлайн. Защото вече имаме нов член на отбора, който се казва MC Hero. И той искаше да го поканя. Да каза, че ще поддържа тази група, ще развива и така. Пак паузирам, докато мисията свърши. Остава 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хора, така. What the fuck? Значи, вижте моя живот, вижте неговия. Има много голяма разлика. Значи ще ме бие, защото той е с 7000. Толкова живот. Ето биби. Значи направям с най-голяма щита от играчи на твоя атака, позиция 426. Значи някъде съм тук. И топет. Си го познавам. Няма да го таком повече, няма смисъл, тъй като няма да ми даде любимец. Утре ще ни атакуват за защита щураците 1, които са да го атакувам ли? Ще го атакувам. Които са, значи, малко слаби са, но има, значи, този е нов член, затова се чудя как така, този е нов член, 68, но той няма да се може явно да се бие с нас, другите, защото сигурно е нов и няма права там, 20 000. Ако чувате звука на Hero Zero от колонката ми, моля да ме извините.
Защо всъщност си изправя, значи? Така. Не, ще си спра. Значи. Ето така. Значи ще си го увелича. Остава една минута, но няма смисъл. Злодеят е с 5000 кръв. Той ще избяга. Както мисля, че ще стане. Та вече ще видя колко стана клипа. По 25 мегабайта. Да видим. Защото аз записвам в C, защото дето ми е бъгнато. Имам си памет за записване. Ко да правим? Вижте какви бустери имам. Кефете ми се. Имам бустери с 7 дни за по 10 понички. Да разгледаме. Този Тити ми е нещо като приятел и много готин любимец. Много искам такъв, но ще мине и с такъв помощник. Той е нов, както разбрах. What the fuck? Вижте колко пари имаме. 0 дини. Няма да купувам дини, защото по-нататък може да пратя отново SMS. Значи, сега ще ви покажа историята, статистиката и трофеите. Значи, 23 победи и 3 загуби. Значи, 88% са победите, а 12% загубите. 3 победи над банди, воюва с 4 банди, 15 дини изстреляни, 0 трофеи в притежание, 0 така. За какво няма смисъл да ви го чета. Бустер. Да си го купя ли? What the fuck? Да, ще е добре. Това ще го продам. Само си нареда хранилището. Извинете, ако чувате пак. Всъщност ще си намаля малко пункта. Така, би трябвало сега да е по-добре. Защо имам? Да. Обаждане, така. Злодеят избяга. Рокер, чета. Така, 3, 1, 2. Поле мале, 31 атаки. Топ играч. И утешителната награда е това. Бати утешителната награда, колко малко. Значи през седмица няма да съм много активен, защото няма да качвам много. Така, и време е да завършвам епизода. И така, довиждане, благодаря, че ме гледахте. Дайте един абонамент в YouTube. И това е. Чао!